Здравейте, Битбокс. Това съм аз, Александър Дон 97. И първият матч за епизода ще бъде срещу Саутхемптън, които са наши претенденти за класиране в Висшата лига, които вече се класираха в Висшата лига, и ще видим какво ще се случи. И виждате тук матч от Empire Championship. Win, тук е вкарал някакъв гол. Шарп, май бе, не знам кога ще това. Вали дъжд яко, както наистина в България в момента времето, същото време. Излизат бахти пичуйте. Ух, този черния, а това е Мартинес. Нека видим какво ще случи. И гол на Ричмунд Боаки. Трета минута, още буквално с първата ни атака. Бързината на нашите нападатели. Мартинес тук измами. Един футболист центра и Боаки. Малко смешен гол, но все пак гол. 1 на 0, трета минута. И край на първото полувреме. 1 на 0 в моя полза. Ще опитам да пусна сега няколко други футболисти. Естествено няма да изкарам целия състав, както правих преди. В принцип не е целия състав, но ще изкарам някои двама, трима по-добре. Така, малко да оправя стамина. Караха я. Еми гол на Били Шарп. Пак горе-долу хубаво голче. Ама грешка моя, значи остая го прекалено много пространство на крилото и той центрира и гол на Били Шарп един на един. И тук направо да видите и смените. В игра вкарваме Волкс и Шарп на мястото на Дънки Блаки. Сега съжалявам, че изкарах Блаки. Ами, сори. Ама той Джаксън Мартинес не им прощава на такива отбори, където ни изравняват. Отново. Значи това е просто... Няма какво говорим. Страхотен фин тук. Двама набързах. Удар с вътрешния и 2 на 1. Ами те си я вкараха сами. Значи... Не знам защо го зачита гол за сам Волк, само 3 на 1 де. Не знам защо го зачита гол за мой. Отдавна не бях прекли, да, това ще го кажа после накрая. Ето вижда той компромирайсен, нещо такова се вкара там само. Не им че центрирането на Волкс, да, и гол срамо. Марио Балотели стил. И Джаксън Мартинес, 4 на 1. Много здраво го преборих тук за топката. Удар с вътрешния, естествено. 4 на 1 като домакин и затвърждаваме нашата форма. Еми край на матча, 4 на 1. Блаки, Мартинес, Волкс, Мартинес. И... Да видим какво ще случи в следващия двубой. Ето го мача срещу Милол. Какво е тъбе? Ето го мача срещу Милол. Играем, ние сме домакини. Да. Да. Мача. И не можах да правя клипове, защото тази седмица много бях заед. Трябваше да чета една книга и тук си ни приятели си бяхме заребили по Ultimate Team. Така. Играем доста мачове играем и имаше и някакъв турнир там, V-Box и в този турнир играя. Ах, то спича много си експипирана. Кой ли е този, ако има, ако не е такова, Маток, той е много си експипирен. Еми, да, нека видим какво ще случи. Няма много хора как гледам, не пълно е, ама съм надявана, че вижте ли ще има повече посетители. И края на първото полувреме, 0 на 0 е резултата. Да видим... Как ще успеем отбор да се изправи на крака второто по време? Дали ще успее? Има 1 на 0 за тях. Някакъв си Хендерсън. Не го знам как се казва, но ще е 1 на 0. И гол на Джаксън Мартинес, 90-та минута. Тък му се бях ядосал, защото не мога вкара едно положение и накрая го вкара. Вратаря я подаде, да, но... Все пак 1 на 1. Ими... Така завършва мача, 1 на 1, някаква смешна грешка моя и така е. Майкъл Полк се връща от Бристол Ровърс при нас. Еми, мача, така, гости на Бирмингъм Сити. Нека видим какво ще се случи в този двубой. Двубой е пак от Empire Championship, та нашите двубои до края на сезона ще са само такива. Мисля, че остават около най-много 3 епизода до края на сезона, даже по-малко 2 епизода са след този. И сезона ще свърши. Най-вероятно ние ще се осигурим място във Висшата лига, но...
Не знам дали ще е с директна промоция или ще трябва да играем плейофи. Но нека, значи няма никакво значение. Ще видим сега. Да на този мач победим и... Еми, Ричмунд Боаки. Какво да си говорим? Пиче ги надбяга. Изблъска ги всичките. Оп, леко и... 1-0, 6-та минута. Нямаше как трябваше да му върна жеста. Все пак хубав пас на Джаксън Мартинес, след като той отне топката. Едно салто да направим. Страхотен пас на Джаксън Мартинес. Тръгна и върнах му топката с Ричмунд Боаки. Нямаше просто какво да направи. Той Мартинес с шпагат успя да забие във вратата. За 2-0, 10-та минута. Еми, край на първото повреме. 2-0. 0-2 по-точно. Айде, първите 10 минути ги матирахме и след това играем доста добре в нападение, но така имаме някакъв удар, не можем да реализираме положението си. Нямаше как просто да го хвана този удар от Джордан Мъч. Трябваше да запази суха мрежа пак, ама моя грешка естествено, то така да го подадеш, то скапан пас някак и 2-1. Еми, край на мача 2-1, вземахме победата, няма, не мога да запазим суха мрежа. Поне за сега. Да, ето го и последният матч за този епизод. Той е като гости на Coventry City. Се надяваме, ще се измъкнем всичко, което можем от този бой. Естествено се надяваме, че това ще е победата. И ето го, да. Така да видим двата състави излизат на терена. Тук дават някакви откази от матча. Маток прави удари, вкарва. Що не ги вкарваш така на матча, Гейс Мотън? Coventry City, Brighton, British Modern и доста така интересно съоръжение, стадиона говоря. И доста хубав стадион, някакво говорим сега. Но макар, че много отбори от Empire Championship го използват, но все тая. И да, и дуспа за мене. Джаксън Мартинес застава за топката. Силно изпълнение на Мартинес и вратаря си остана неподвижен. 33-ти гол този сезон. Джаксън Мартинес. Страхотно изпълнение. Ами край на полувремето. 1-0 за Брайтън. Тук някакви знаци прави то педерас. Ама какво прави той, не знае. Еми, нека видим какво ще се случи. Второто полувреме. И край на матча. 1-0 победа след гол в 45-та минута на Джаксън Мартинес. И да видим сега склад репорта първо, след това ще ви покажа класирането в Empire Championship. Вижте статуите му, просто зверче! Само където му тръгне и хубава играта. Но и това ще си дойде на време. Играчите им много не се развиват, то с Хоскин си един. Ла-ла. Ето го класирането, ние сме отбор с най-малко загуби. Но пък с нас доста равенства, иначе имаме и доста победи. Но остават 10 мача и ще се опитам да ги вмъкна в 2-3 епизода.